Тук сме на канала, който се отбива за да засили водата към юзината. Тя е доста по-надолу. Ето тук отбива, гледай какви неща са се заклещили. Какво чудо! А колко са минали? Ето го вид, бента, водата се отбива тук и този канал нататък, чрез шлюза вече се управлява колко вода да влезе в юзината. Тук е яко просто, си е водопад. Малка Ниагара и не чак толкова малка. Добре, няма да си подавам телефона повече. Уха, гледай какво се пие тук. Какво се пие, какво става. Ето тук шлюза го е затворил. Малко пръска вода вече. Да. И яко е. Тук бате нема управия. Нема управия. Гледай какво е. Оха. Уха!